Здравейте, аз съм Стоян Клюнков от ПМГ ТВ. Екипът ни се намира в Интерекспо център София, където беше поканен да отрази международната конференция под мотото «Инструменти за привлекателно образование». Един от главните организатори на Международния форум е Център за творческо развитие, с който Ботевградската гимназия си сътрудничи вече няколко години. Нека сега надникнем и в залите на конференцията. На 31 октомври беше открита първата международна конференция под мотото «Инструменти за привлекателно образование по науки». Тя бе организирана като част от проекта TTT-NET, т.е. работа в екип, обучение и технологии, по който работи Центърът за творческо обучение. Като домакин на конференцията и координатор на проекта, Рени Димова представи TTT-NET на първата пленарна сесия. Нашата конференция всъщност е първо международно събитие в рамките на един проект, който тече в рамките на 3 години, започна в началото на настоящата година и предстои пред него още 2 години за осъществяване. Този проект се нарича «Работа в екип, обучение и технологии». Професор Пашева, главен секретар и директор на Центъра за обучение към Българската академия на науките, откри конференцията с думите. Наистина имам честта да бъда първия човек, който говори на тази конференция и да ви приветствам с добре дошли на първата международна конференция, която е организирана по проекта TTT-NET и тя е посветена на проблемите на модерното научно образование в областта на природните науки и математиката. След нея професор доктор Ана Георгиева от Българска академия на науките проведе лекция на тема «Наука на сцената». Национална и международна платформа за обмен на иновативни и атрактивни методики в обучението по естествени науки. Тя сподели още, че в България от 6 години се провежда Европейски научен фестивал под наслов «От учители за учители», който цели учителите да бъдат информирани за последните научни постижения в областта на образованието и да обменят помежду си успешни практики на преподаване. В рамките на 3 дни бяха представени различни иновационни модели в областта на образованието, които показаха как могат да си сътрудничат новите технологии с преподаването на науки в училище. В конференцията взеха участие специалисти и учители-иноватори от 8 европейски страни. Какво можем да очакваме от нея? На този въпрос ни отговори Теодора Върбанова, представител на Microsoft България. Мисля, че конференцията се опитва да даде отговор на един от най-големите предизвикателства в момента пред съвременното образование, не само в България, но и в света. По какъв начин технологиите, масовата достъпност на технологиите да бъдат ангажирани в образователния процес, конкретно в образователния процес в сферата на науките. След откриването на конференцията се проведоха паралелни сесии, първата от които беше по проекта «Креативна класна стая». Нашият екип прояви специален интерес към тази сесия, тъй като Ботевградската гимназия вече работи по този проект. Ето какво ще сподели госпожа Върбанова във връзка с него. Креативна класна стая е проект, който правим съвместно с организаторите на тази конференция Център за творческо обучение и тя стъпва на няколко компонента. Първият компонент е, разбира се, техниката, технологията на устройства, таблетни устройства с операционна система Windows 8.1. Към тях се добавят обучения, както и съдържание, което да бъде приложено и методология за използването на тези устройства. Аз извинявам се за чуждата дума, която ще използвам, но мисля, че тя за вашата аудитория ще е по-правилна. Девайси. В момента световното образование, младите хора, всеки носи някакъв девайс в себе си, в джоба си, все повече излиза на преден план темата девайсите да заместят учебниците. Вие самите знам, че тази тема не ви е чужда. И ние чрез креативната класна стая и чрез работата с Център за творческо обучение се опитваме да предложим едно решение, което правилно да позиционира девайсите в образователния процес, без да нарушава същността на образованието. Защото същността на образованието е да дава знания. Вие сте едно от първите училища, които внедрява креативната класна стая и като едни от първите, където проектът ще започне реално да действа,
На мен като ръководител на образователните програми на Microsoft ще ми бъде много интересно да видя как проекта се развива, по какъв начин да подобрим в последствие компонентите, които са включени в него. Смятате ли, че тези девайси трябва да заместят изцяло хартийните носители? Лично моето мнение, аз все пак не съм човек на електронното поколение, каквито сте вие, моето мнение е, че не трябва. Но като майка на 2 малки деца, смятам, че това е бъдещето. Просто аз го виждам, че в един момент не мишката ще изяде книжката, а електронната книга ще изяде хартиената. Александър Ангелов, управител на Център за творческо обучение, представи възможностите на креативната класна стая, а неговите асистенти демонстрираха някои идеи за разработка на уроци чрез тази технология. Александър Ангелов даде за ПМГ ТВ ексклузивно интервю. От няколко години знаем, че училището работи с Центъра за творческо обучение. Екипът на ПМГ ТВ разбра, че съвсем скоро се е провело обучение заедно с нашите учители и сме много любопитни да разберем как са се справили те в ролята на, да кажем, ученици. И в скоро време дали ще можем да работим и ние с тези интерактивни дъски? Благодаря за въпроса. Хубаво, че има ПМГ TV, защото няма много такива телевизии ученически. Продължавайте да я развивате. Да, скоро имахме обучение в гимназията. Това не е първото обучение, но за първи път е така подкрепено и от най-нова техника, която вече е в пълен вид. Имате интерактивни дъски, имате таблети, имате транспортни решения, имате сравнително добър лайв в училище, който стане по-добър. Смятам, че учителите до няколко седмици ще са готови да предложат и готови занятия с тях и уроци. Дали ще бъдат за 5 и 6 клас, които, ако не бъркам, са по една паралелка, или ще бъдат за, да кажем, от 8 клас нагоре, вече е тяхно решение, но много се надявам да им помагате да ползват, на тях, на учителите ползват техниката, защото те имат нужда от технологична подкрепа. Когато имат въпрос, когато нещо има неясно, давайте, идете до тях, попитайте ги какво става, дали може да свърши нещо с тях, супер много ще си израдват. А когато те имат въпроси, могат ли да се отправят винаги към вас? Ние сме на разположение, предпочитаме общуване по имейл, защото телефоните ни са постоянно заети и даже в един момент просто знаеш, когато имаш 20 телефонни обаждания, не можеш да ги върнеш. Но отговаряме за около 24 часа на всички писма. Така че нека да ползват формата за контакти на сайта или са добре дошли в офиса ни по всяко време. Така, знаем, че в днешно време много ученици използват смартфони и други техники. Това би ли попречило на работата в клас, защото всеки може да си поиграе с проектора в училище, с интерактивната дъска, да я включи, да я изключи. Това би ли довело до някакви проблеми в час? Младите хора много добре знаят как могат да помогнат и как могат да навредят. Съветът ми към вас е да си използвате умните джаджи по умен начин в часа, а в свободното време по начин, който вие искате, но да имате едно на ум, защото има нарастваща вълна на киберпрестъпност, на заплахи и използвайте технологията, която имате, за да се учите, да се забавлявате и да каните приятели да прави това, което ви харесва. А когато сте в класната стая, използвайте за да помогнете на учителя. Ако той не знае нещо или нещо му липсва, кажете: господине, госпожо, аз това мога да го проверя и веднага ще ви кажа. Така че включвайте се, ученето е взаимно, не ви обучават те, вие обучавате тях също. А така, според вас има ли някой по-добър метод от интерактивните дъски за обучение? Най-добрият метод е когато всеки използва това устройство, което иска. Интерактивната дъска е само още едно средство. Така че ти спокойно би могъл да направиш презентация с телефона си, да я направиш на прези, на PowerPoint, във Facebook, ако искаш да разкажеш история, да напишеш съчинение. И най-важното нещо е да има добро доверие в класната стая и всеки да използва това, което му допада най-много и което така демонстрира неговите силни страни. Ако ти си добър софтуер по физика, ползвай него. Ако пък си добър журналист, отрази по-добре презентацията на колегата, който е работил с физика. Така че работете в екипи, правете общи проекти, това е пътя към доброто обучение. Искаме да отправим едно предизвикателство към вас. Съгласни ли сте? Нека да го чуем. Така, искаме да ви предложим да дойдете в нашето училище и да проведете един час по биология, защото знаем, че сте добре запознат с този материал. Съгласни ли сте? Стига да е между 20 и 30 ноември, при вас съм, обещавам. Много ви благодарим. След това нашият екип посети и други сесии. Образователният менеджер от IntelliSense Дани Арати представи инструменти за обучение по науки, технологии, инженеринг и математика.
Заедно с Джудит Гарай представиха софтуер за провеждане на практически насочени занятия по физика и математика. Do you think that the use of these softwares might be a problem to some children? Are they enough easy for them to use? Sure, because children can easily use any kind of tablets, smartphone and PCs and everything else. So it's very easy to use. It's very easy to get from zero knowledge to a professional knowledge, even for teachers, and teachers are slower learners than kids. Are these softwares well applied to the schools in Hungary? Not yet, so these softwares are quite new. Yeah, and is this software out for sale at the moment? At the moment in Bulgaria, no. It is going to be very soon out for sale. Our distributor, who is CCT, actually they are thinking about releasing the software to the market end of November. Could you please say with few words what the aim of this software of these softwares is? So it's a complex problem actually, but the problem is that science education is in decline. So children are not interested in science education the way the science education is taught. Yeah, okay, and like every other product, every product has pros and cons, and can you tell us what's good and what's bad in this software? All new softwares are full of mistakes, bugs. Yes, so most of them are can be filtered out in an early version, early stage before going to market. Okay, thank you very much for this interview. Thank you very much. Екипът ни интервюира още много интересни събеседници в рамките на конференцията. Един от тях беше Гайер Юханесен от Норвежки петролен музей. Той представи иновационна обучителна програма, наречена Стаята на Нютон. Mr. Johannesson, right? Yes. Okay. Could you please tell us something more about that Newton's room, the laboratory? Every ninth grader in Stavanger visit the museum and the Newton room 2 days. So it's only for ninth graders. And okay, what are the pros and cons of this Newton's room? I only see the pros, to be honest. I don't see, well, the cons would be that they're not learning as much as we hope they will be learning. But we haven't measured that yet. But the pros are definitely that the pupils are getting away from the school, and they are trained by highly professional teachers that are specialized and especially in that topic. And they are coming to a brand new education facility with top-notch equipment. Италианският представител Емануеле Микели пък ни стана приятел, след като се разбрахме, че имаме общ познат в лицето на Тулио Уршиц от училището в Умане, Италия, с което вече 3 години правим междуучилищен обмен. Оказа се, че той се занимава с роботика. I'm working with a lot of teachers to introduce educational robotics in a lot of schools in Italy and all over in Europe. So we are working to use robotics in school with a lot of students from 6 years old student to 18 years old. But the good topics is students have to build robots, not only to use technology. So we want students can build, program, design and coding a robot, and during this process they can learn mathematics, physics, science, literature and so on. Емануеле сподели, че роботите понякога могат да бъдат и опасни за хората. All technologies have a dual use, so a positive and negative use, and also robotics. For instance, my society, School of Robotics, is very engaged to study the roboethics. It's not the ethics of a machine, but it's the ethics of the builder, of human, that build, design, code a machine. And robotics now is used for war tasks. Do you know drones? Drones are very famous. In this moment, a lot of drones are used in Afghanistan, in Iraq, and in a lot of war countries. But we have to know this technology, and we have to know that it's possible to use this robot
to kill man. So it's dangerous, but if we build and use robotics in school, we can build a good societies where technology is used only for a good purpose. Thank you very much for this interview. Thank you very much. Thank you. Впечатляващ беше уъркшопът по онлайн програмата "Хвани ме ако можеш", представен от Зухал и Илмаз Доган от училища Дога. Той беше под формата на игра, в която трябваше да се сканират баркодове и да се търсят различни следи. Турските представители ни показаха нагледно този забавен начин на учене, като в играта взе участие и член на нашия екип в тандем с новия ни италиански приятел Емануеле Микели. Образованието в училище все по-често си подава ръка с високите технологии. Това бе основният извод, който си направихме, отразявайки форума. В потвърждение, още през следващия уикенд, нашите учители заминаха на обучение в Кюстендил, за да се запознаят по-отблизо с проекта "Креативна класна стая". Защото нашето училище е от първите в страната, които ще работят по него. Очакваме съвсем скоро да споделят наученото с нас. Пък и както каза Александър Ангелов от Център за творческо обучение, ние също да помогнем, защото ученето в училище винаги ще бъде двустранен процес. Друг е въпросът дали широкото навлизане на технологиите в нашия живот няма и нещо да ни отнеме. Ще разберем след време, но това е друга тема.